Здравейте, тръгнали сме към манастир Света Петка Молдавска, който е точно над селото Молдава. Ще стигнем чак и тук най-отгоре и ще снимаме горе, ще видим новия път, дето наскоро са го асфалтирали, как е станал, дали е удобен за пешеходци. Всичко това ще го видим сега и ще ви го споделим. Тук е и Денис е с мене. Ето го тук. Тук долу е селото. Колко се вижда, колко не се вижда. Там в далечината. В далечината е селото. Ние тръгнахме от селото малко по асфалтов път. Сега вървим по леко черен път, ама той път е хубав. Вижда се добре. Един рибарски... Тук така да погледате мъничко за какво става въпрос. Ето може да видите. Приятно село, приятна природа, горе Родопите. И след малко ще се видим в другата част пак. Сега ще спрем малко да поснимаме. След това продължаваме пак. Или може да го дадем на пауза. Както виждате, ето това е нашето село. Той току-що Войчо ми го показа. Това е Родопите. Мамка му някаква муха ми дойде на носа от тези гадните, дето му има един случай, но на него ще ви го разкажа горе с тези мухи. Ето кола идва. Тук нагоре, както виждате, има кариера. Така, благодарение на нашите хубави господа, съсипват Родопите. Има път, който беше направен току-що. И така, сега ще ви разкажем за него. Ето тук минаха двойка, средно възрастова двойка. Това са Родопите. Това е селото, както бяхме казали. Интересен факт, благодарение на нашите господа, както казах, ето виждате кариерата в какво окаяно състояние. Господата казват, че пътя е бил уникален. По принцип, наистина пътя може да е добър, не сме го виждали, но има един проблем. Тази кариера съсипва много Балканът, плюс и замърсява природата, тъй като всичката тази прах идва към пътя. Пътя наистина е в много прахови частици. Ето както може да видите, ако виждате, ето там има много прах заради кариерата и заради въздуха, защото той разнася самата прах наляво надясно. Също така този път при, така как да го кажем, ако има земетресение, дай си Боже, този път може да се срути и може да стане нещо, което не трябва да се случва. Но, ако изключим този факт, Балканите са страхотни, Балканите, Родопите са страхотни, природата е страхотна. Там, как може да видите, гори. Там в далечината има езерце, така да е язовир, не езерце, но то като да ви кажем като езерце. Всичко съм виждал, идвал съм. Тук по принцип този път не се използва много, тъй като е черен. Това е един от старите пътища в посока червен. Там надолу има разклон, левия отива за червен по черния път, а надясно отиваме към рибният ресторант, където продават риба и има чешма. Ето тук, както може да видите, надолу има горичка, а вътре в горичката има един параклис. Интересен факт, понеже аз съм си малко тъпичък, при параклиса, точно при портата, се бях нарязал с един нож. И после кървенето едва спря, но въпреки това спря и свърши благополучно. И така. Ето хора, както виждате, минахме малко разстояние и тук има една от пътечките, която води към гората и съответно сигурно и към параклиса Свети Георги. Ние няма да ходим там, тъй като нас въобще в момента не ни бърка, но ако искате може да направим и една разходка до параклис Свети Георги. Пишете долу в коментарите. Тук както виждате има дворо помещение, там май това са кошери на пчели. Ето тук има път. Ето тук може да видим още по-ясно как изглежда пътя, ето както виждате. И ето там, чакайте да ви го увелича малко, ето там е манастирът Света Петка.
Интересен факт, тук баба ми преди години някакви мухили пчели нещо се почнали да ги жилят и те са избягали. И пак са идвали на разходка. Да, както виждате, изключително гориста местност. Много гори. Кое това е? Това не е грозде, бе. Ей, това май е грозде, ама то май не е станало още. Като хората. Станало ли е? Май не е. Това грозде ли е? Бурминки или какво са? Изглежда повече на грозде, защото... Бе, има. В момента това изобщо ни... Леле. Там има нещо. Надявам се, че не е нещо, което да е опасно за живота. Примерно някоя змиорка, може би някой таралеж, може би, не съм сигурен, хора. В момента продължаваме напред, излизаме в по-така свободната част. Защо минаваме по черния път, а не по главния път? Тъй като главния път има прекалено много коли, в момента единственият ни така по-спокоен вариант е да минем през тези гори, леко че тук се хлъзга, да минем през тези гори и след това ще минем през онази чешма и малко ще трябва да се върнем по републиканския път Асеновград Кърджали. Знам, по-дълго е, но няма какво да се направи просто, защото няма да минаваме по главния път. Тъй като там има и полицаи, ще си имаме проблеми с полицаите, може би. Но както може да видите, ето отново тук Света Петка се вижда от доста места, но ако искате да отидем и до Параклиса Свети Георги, може да пишете в коментарите. Той е в ето онази горичка, стига се за 20 минути горе-долу от нас. Като цяло от селото, откъдето и да го фанеш за 20 минути, може да стигнеш. До там се ходи главно пеша или с мотор, колело, нещо, но малко по-заобиколно. Тъй като е доста тясно там да се минава и пеша е главният вариант по прекия път. Да, една секунда спрях. Ето хора, от тук колко пъти сме минавали. От тук май мисля, че... Какво беше, бе? Ето от тук също съм минавал. Там някъде имаше някакъв орех, който сме яли. Ето тук може да видите има стъкла. Като цяло такива неща. Ето го вуйчо ми. И той е зад мене. И се нафанахме, че мога да отидем до Света Петка. Аз за първи път отивам. Те ако са ходили. Но тогава е имало само черен път и е нямало асфалт. Но сега има асфалт, колите могат да ходят. Откриха го съвсем наскоро пътя. Буквално преди около месец. Те го правеха. Ето хора, вече излизаме на главният републикански път Асеновград Кърджали. Ще ви разкажем историята за манастир Света Петка, като стигнем горе, ще разгледаме. Интересен факт, че в Google Maps пише, че Света Петка отваря в 11 часа, а в момента часът е, не мога видя, 10:18. Ще трябва да се опитаме малко, тъй като имаме около 2-3 км май си отборих на трън и дано не стигнем преди отварянето, тъй като преди отварянето няма какво правим там, тъй като там е гора, освен да ходим търсиме някакви неща, няма. И ето, пристигаме на рибният ресторант, той е ето там. То не само риби има, чувал съм, че рибата им е много хубава, домашните им картофки с истинско сирене също са били много добри. Малко е, как да го кажем, така, копано и ще видим как ще минем. Ето може да видите вече черния път, тук се е разрушил и каква хубава дупка има като канал. Ето може да видите. Трябва да се внимава. Не е препоръчително да се идва с колички детски по този път. Ето черните пътища никога не са били препоръчителни. Хубаво е да използвате тротуара. Айде па нещо там мърда. Трябва да видим откъде ще минем. Тъй като тук ще видим. Ще включим след малко. Тук в момента сме до табелата, на която пише, че трябва да завием надясно, ако идваме от Асеновград. И от тук е на 2 км и
Продължаваме надясно. Ето, тук е пътя. Сега ще видите хубаво завоя нагоре. Пътя ми се струва, че е много приятен и хубав асфалтов път. Така. Да. Пътя е много хубав. Приятен за ходене. Тук 2 км. Предполагам, че около 20-25 с нормално темпо на горнище ще го вземем пътя. Абсолютно точно така, както слушате. До тук малко, как да го кажем, не можехме да снимем главния път, който е на Асеноград Кърджали, тъй като беше опасно малко за ходене и трябваше да се дърпаме, тъй като наистина пътя беше изключително тесен и не може да се върви. Но сега вече тук може да се ходи съвсем спокойно, пътят е изключително. Малко коли минават. Почти не минава, да кажем малко. Прашен естествено, нормално заради кръвта. Подходящ е за групи. Да. Подходящ за групи. Сега горе като се качим, ще видим манастира. Ще видим там природата. Ще поснимаме малко. Ще се поразходим и после обратно. Ако сте в сезона на капините, може по пътя да си понаберете и капинки. Там долу има. Тук да знаете, има. Не е много добре да ходите по голямата жега, тъй като отстрани пътя, както го виждате, поне до тук е изцяло открит, няма дръвчета отстрани. Предполагам, че отдолу догоре, докато се качим, ще е около 30-35 минути. Аз казах 20-25, но ние малко спираме, не вървим толкова бързо, пък и без той нормално го дават около 40 минути, така че този е пътя много стръмен. Продължаваме сега нагоре. Ето го Денис, бере капини, да ви покажем една капина. Сега вижте ги капинките, хубави са капините, така че тук отвори ръката да видят хората, че има капини. Абсолютно. Така. Ето са капините, изглеждат вкусни, опитахме ги, добре са наистина. Ето тук вече минаваме на новоасфалтирания път, който е с маркировка, който е гладък, хубав, приятен за ходене. Ето тук вече, като се качваме по-нагоре, вече предполагам, че има и дръвчета страни на пътя, за да пазят сянка. Ето тук малко да ви оставя да послушате красотата на природата. Шума на гората. Хората не са излагали. Пътя наистина е направен. Не е, разбира се, отдолу, но е направен. Не са излагани. Направен е пътя. В състояние на движение. Чуйте каква хубава тишинка. Само се чуват. Леко. Както може да видите, ето тук има знакове, които се насочват, че има завойче. Ето тук има още един знак, който насочва. Пътя вече става нещо като еднолентов. Стария път говорим. Ето тук има от тези червените светлинки, които вечерта, примерно, могат нещо като да леко осветяване на пътя. Вие знаете. Пътят е изключително добре направен, маркиран, естествено. И тишината на природата го прави още по... Ето вече тук започва да има и дръвчета, които правят сянка. Идва готино. Прохладничко, духа, приятно, чистичко, чист въздух, природа. Ето го Денис. Ето ме, да. Его тук, на. Его, на. Имена. Вървим по готиния път. Хубавия път. Продължаваме нагоре. До тук сме срещнали само 2 коли за нагоре, което чисто спокойно, чистичко.
Ето тук да видите гледката от по-високо, пътя се вижда, долу далечината, долината. Тук така. Пътя ето тук долу Тук някъдето нагоре така завихме нагоре. още имаме път, около 1250 метра. Да, Гучева, покажи, виж, да покажем на хората. Хора, буквално ние от тук се качихме, обиколихме и тази цялата част и сме вече ето тук. И кола минава. Ето, вече има една кола, която мина. Това е трета кола. Да, трета. Не минават много коли. Вижда се селото, ама малко по-в далечината трябва. Продължаваме нагоре. Продължаваме нагоре с една дума. Ето тук малко да постигаме да видите и пътя. Абсолютно. Да видите какъв е приятен и хубав. На места е малко по-стръмен, на места е направо гладък, приятен за ходене. Гладък, хубав, подходящ за групи. Да. Ето тук влязохме в сянка. Вече има сянки. Прохладно. Личи си, че сме на по-високичко. Според теб на колко надморска височина? Здравейте на всички, както виждате, ето от тук хубавата кариерка. Ние вече сме в Балканчето. Ето го и пътя за нашето село, ето го селото. Изключително добри гледки, които са трудни за да се видят. Количка идва. И така. Насладете се на природата и на тихия шум. Слушайте, гледайте и релаксирайте. Изключително приятно. Ето този язовир, там е 40 извора. Ето там е нашия язовир на селото. Имаме два язовира. Горе-долу около 3-4 км на разстояние един от друг. Така, това беше. Стигнахме вече до манастира Света Петка. Вижте, пътя стига точно до него. Преди много години съм идвал тук по черен път. Сега да види тук надолу. Значи на места път е много стръмен, на места е гладък. Общо взето много приятен за ходене. Тук на времето си спомням, че имаше чешмичка, аязмо със светена вода. Сега ще видим тук наоколо какво е, що е. Има ли някакви промяни, нещо, защото не съм идвал много отдавна, както ви казах. Гледаме тук спокойничко, приятно, тихичко. Да отидем от другата страна да го снимаме по-в далечината. Така. Ето го манастира. Така. След малко ще видим тези чешми, за които ви говоря. Къде са? Мисля, че бях от долната страна, но нека първо да видим тук сега. Така. Вижте манастира. Манастира Света Петка. Ето, както вижте, има площа, има паркинг. Може да се паркирате преспокойно. Ако не ви се ходи, може с кола да дойдете. Чистичко и приятно, поддържано местенце. Няма много хора. Спокойно място, където може да избягате от градския шум и от напрегнатото ежедневие. Ето тук е паркинга. Обращало, ето се вика. Може с цял автобус, голяма група да дойдете. Така. Да повървим нагоре, да видим какво има, какво няма нагоре. Така. Има малко хора, които са дошли на разходка. Ами,
Този път води тук дозад манастира. Сега ще видим от долната страна на манастира. Там мисля, че имаше чешми. Ще видиме. И Аз никога не съм идвал тук. Има храсталаци. Но тук е напълно нормално, тъй като е гористна зона. Има изключително много растения. Чува се звук на котенца от някъде. Тук обаче е затворен пътя. Не може да се влезе на апаратите от тази страна. Може би само, как да го кажем, може би само определени коли могат да влизат, стига вратата да е отворена, но може би не е отворена, тъй като е заградена. От тук може би се е влизало преди години, не знам. Войчо ми го знае, тъй като той е идвал като малък, аз не. Аз сега с първи път не. Това е мини задното дворче на манастира Света Петка, малко по-така, доста добре е заключен. Тук със сигурност не можем да влезем. сега ще отидем от долната страна да видим. Имаше една пътечка оттам. Я да видим тук отгоре дали може нещо да се види, да се поснима. Тук ще видим отзад. Тук е задната страна на манастира. Сега след малко ще отидем до чешмичката и до аязмото. Я да ми от тук надолу може да се мине. Не е много приятен пътя за ходене, въпреки че може да се мине, но няма път. Така, значи след малко ще видим чешмата къде е. Ето го и Денис на манастира и той дойде. Така. За първи път през живота. Сега сме от долната страна на манастира. Тук има една пътечка. По нея мисля, че се ходеше до една чешма, но ще видим дали има чешма. И вървим по пътя. Ето тук е аязмото, но чешма май за сега няма, но ще видим. Сега ще видим чешмата къде е, дали тече вода в нея, малко по-надолу е. Да видим сега чешмата. Я да видим чешмата къде е. Ето тук. Но за съжаление тече, то не тече почти някакви капки. Не е тук, ето тук. Ето е чешмата, но тя е пресъхнала, може би. Капки на капки течат. Както гледате, водата почти не тече, само капи. Питам капките как са. И така. Ами, направихме нашата разходка до манастир Света Петка Молдавска над село Молдава. Всякаква информация, свързана с
манастира може да прочетете в интернет. В момента официално вече се намираме на манастирът. Ето тук, както виждате, храмчето, ето тук камбанки. Трябва да се внимава само какво се снима, защото може би видеото ще бъде свалено. Ето, трябва да се внимава, просто трябва да се внимава какво трябва да се снима. Ето тук. Ето така ще ви го снимаме. Нагоре няма да снимам май, защото е забранено, не съм сигурен. Само ето така тук просто, колкото да видите. Ето. Оставям го да гледате. Аз много няма да говоря. Ето. Този край. Матици. И ето така. Значи, този манастир след някакво време ще се направи и тук ще имат само право деца да идват. Няма да имат право възрастните. Но мястото е изключително спокойно, приятно и да. Вижте времето тук. Нито един. Само да кажа, до тук, докато дойдохме, пътя беше изключително добре под банан. Доволен съм от всичко. Наистина заслужено ходене, за който човек не би съжалявал. Ето така да разгледате. Ето така. Разгледайте. Ето тук междуто има някакъв вид чешма. Не знам дали работи. Не бих пробвал. Може да е забранено. И да. Това е от мен. Ето към банки, вижте. Така е. Красота, приятно, спокойно място. Хубаво е всеки от вас, който има възможност да дойде поне веднъж да го посети това местенце. Ще остане много доволен, както от природата, така и от самото място, от самата енергия, която тук се усеща. Много приятно, хубаво местенце. Така. Това беше нашата разходка в манастира. Пожелавам на всеки, който има възможност да дойде да се потопи в това магично място.